Еми, разбирам, там ама си промених решението. Ама, ама, идвам да те взема аз лично. Няма да хода никъде. Слушай ме, Кристинче. Кристинче, слушай ме. Ще стане много голям. Слушай, аз не съм предател. Правя го за твое добро. А не предавай ти. Никой, който ти обещава, само аз съм ти обещал. Никой нищо не ми обещавал и на никой нищо не съм взимал. Ти много добре го знаеш. Аз мога да си отида и на село, както се казва. Изобщо не ми е проблем. Ако ще отида село, идвам да те взема от вас. Не, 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 не. Защо? Няма да отида никъде. Тогава ти подай му обаче на пускаш на работа, събране. Ще отдаваш, ще ти прата хора и ще я направят молбата на както пише по книгите. Къде трябва да подам там молба? Ще ти кажа къде да планиш. Що не искаш да подкрепиш, значи си предател. Еми... Беше в къщи и слуша всичко. Това да не ти е някой друг, като е премиера. Разбирам те, ама... Аз пъпа не мога да стана никога, Радостин. Ма няма да станеме пъпа, бе, човек. Не. Ние няма да ставаме пъпа, бе. Ние няма да ги подкрепяме даже, бе. Слушай ме, бе. Ние няма да ги подкрепяме, бе. Те имат от друга да подкрепа, но за да ви запази, да останеш депутат, иначе се връща в парламент и ти оставаш никъде. И никога няма да си никъде. Еми... Аз искам да те запазя тебе. Пътувам към тебе. Не, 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 няма да дойда. Защо? Не искам да промених си решението. Е, как така? Еми така, помислих и това няма смисъл. Защо? Ама ние няма да ги подкрепяме, бе, човек. Ние си изразяваме нашите воли, бе. Това бека хора, много после, толкова после, не знам какво не е. Много човека сме тук, има пет, които чакат. Бъди спокойно, всичко ще заше мине. Не дей се страхува. Не, не, не. Някога съм те заблуждавал. Някога да съм те заблуждавал. Не оплашиха ли те, какво стана? Никой не, бе, кой да ме оплаши мене, като никой не ме знае как се казвам. Няма кой да ме плаши, просто си помислих и по-добре. Може си хода и така. Какво толкова? За тебе не е по-добре. А, не е по-добре. Света, нали знаеш, че аз никога не съм робувала нито за постове, ти най-добре го знаеш. Нищо не съм искала, аз съм работила за една кауза, тръгнала съм за една партия и това ми е било за мене. Не съм преди да за 5 минути не да идва тогава. Не съм преди да за 5 минути не да идва. Не съм си в нас. А къде си? При гаджето. Не, кажи къде, за 5 минути да ти не. Не, не, не. Това ти е решението? Да. Тогава искам утре ще дойдат хора при тебе да си подадеш му пак да напускане на Народното събрание. Добре. И ще видиш, че ще го направиш. Еми, хубаво сега, ти ме па заплашиш.